Точно всичките маймуни там горе ни гледат нас. Е бил майката, аз не слизам от колата. И едната там те гледа. Бей! Не слизам! Какви бегачки? Какви бегачки? Чакай! Остава съм отключена нарочно. Зеленото и черното. Ай, това е нещо като морга, бе, бат. Не морга. Как ти до там? Съм присоня път долу. Или някъде от тая път, сигурно някъде от другата страна заобикаля. Знаеш откъде си минава за това, бе? Оттам, дето е кръговото долу. Кръговото там, дето беше... Оттам продължаваш нагоре, идва насам това. Той заобикаля от другата страна. Мамо, ти зеленото ми харесва. Не знам какво е. Те са едни същи нещо. Кои? Зеленото и черното. Зеленото и черното, ама нещо са потрошни и двете. Сигурно нещо като морга тук или бали майката. Има някакви хора там, бачки. Да ги питам дали продават маршрут. Да, нали? Аз съм нет на зелено. Трябва да не се знае какво му е. Ако е някой азиат с кавати, ще излезе златно да го правиш. Много разгледам двигател отзад. Кое? Двигател отзад, да. Има една пътица там. Поне една. Не, седмица. Седмица, да. Седмица. Волво. Има и една петица там, майче. Не. Е там. Да, аз говоря, за него говоря. Не, за него говорех. Четворка, отдаряме. Четворка, каква четворка? Не като корвет прилича червеното. Не, Додж. Това много споро, това е Dodge 100%. Аре, бе. Повече не се отдалечавам от колата аз. Бей. Беги, бе!